Здравейте, приятели на Стронг и Шредец, с вас е Ян. Добре дошли в новото ни видео. С това видео, хора, стартираме втори сезон на поредицата Храня се и тренирам като 24 часа. В тези серии, хора, ще се храня и ще тренирам като най-различни известни личности, които лично на мен са ми направили впечатление с диетата или тренировките, които правят. Също така, разбира се, ще искам и вашето мнение, така че коментирайте отдолу под това видео кои са следващите личности, които бихте искали да разгледаме в тези видеа. В тази серия, хора, ще се храня като Робърт Паттинсън, който изигра ролята на Батман. Знам, че на някой от вас не им харесва тази роля, аз лично все още не съм гледал филма, но като цяло този актьор ми допада с предишни роли, които е имал, и също така ми направи впечатление и неговата диета, че е доста разнообразна и има доста неща, които бихте могли да приложите в вашите хранителни режими. Така че, именно поради тази причина, днес ще разгледаме диетата на Батман. Ще имаме цели 6 хранения, ще имаме само и единствено здравословна храна. Начинът, по който Робърт се е готвил за филма на Батман, е бил доста стриктен. Като цяло, Робърт Паттинсън не е известен с това, че е голям любител на тренировките, но за доста кратък период от време е успял да покачи така немалко количество мускулна маса, което е характерно за натурални трениращи, разбира се. Така че стига сме говорили и нека преминем към хранене номер 1. Хора, за първото хранене имаме 100 грама овесени ядки, един банан, няколко ягодки, също така имаме 2 варени яйца и също така към това хранене имаме и фреш от манго и ананас. Това ще бъде първото хранене, хора. Това, което мога да откроя тук, са овесените ядки, които всъщност засищат изключително много. Малко хора знаят за това, че овесените ядки всъщност са богати на протеин. Протеина, който се съдържа в овесените ядки, е растителен, но все пак това са допълнителни аминокиселини, които ние прибавяме към дневният прием на протеин, който сме приели за целия ден. Както знаем, животинският протеин е изграден от абсолютно всички аминокиселини. Целият състав на аминокиселините се включва в животинският протеин, докато в растителния протеин имаме само 13 аминокиселини. Така че, ако искаме да си набавим пълният профил на аминокиселини, трябва да се придържаме главно към животински протеин. Но, разбира се, нищо не ни пречи да включваме и ето такива източници на растителен протеин, които всъщност да ни помогнат да се възстановим по още по-добър начин. Другото нещо, което бих могъл да откроя от това хранене, това е ето този фреш от манго и ананас. Хората, които имат за изяждане малко калории и искат да свалят килограми, не ги съветвам да пият фрешове, защото фрешовете, хора, са направени от много плодове. Да речем, ако в момента си позволя да изям един портокал, аз ще се заситя повече, отколкото ако трябва да изпия ето такава чаша портокалов фреш. Причината е, защото когато изтискваме самият портокал, ние се освобождаваме и от фибрите, които се съдържат в него. А както знаем, фибрите ни помагат да се чувстваме много по-сити. Да не говорим за това, че за една ето такава чаша ще са ни необходими поне 3 портокала. И излиза така, че ние приемаме повече калории, но се засищаме по-малко, отколкото ако трябваше да изядем просто един плод. Така че, хора, това не е най-удачният вариант, ако искате да смъквате килограми. От друга страна, за хората, които имат за изяждане много калории за целия ден, това е изключително добър вариант, чрез който могат да си улеснат живота, а именно изпивайки своите калории. По този начин на вас няма да ви се налага да ядете цели храни, които засищат изключително много. Много добре сме запознати с наши клиенти, които в момента имат за изяждане по 4-5 хиляди калории, защото целта им е да качат мускулна маса. Те качват изключително трудно килограми и дори на 4-5 хиляди калории те покачват тегло едва и съдат изключително релефни. През
цялата година. Осъзнаваме хората, които имат този проблем, така че давам ви лайфхак. Ето това е начин, по който може да си набавите доста голямо количество калории, без да се засищате чак толкова много. Другото нещо, което мога да откроя от това невероятно първо хранене, разбира се, това са плодовете. Ягодите и банана лично на мен са ми едни от любимите плодове, които мога да ям целогодишно, абсолютно всеки ден, без да спирам. И между другото, именно това е и начина, по който аз лично предпочитам да изяждам своите плодове, а не на фреш. Фреша може би рано сутрин заедно с кафето, когато не фаствам, мога да си го позволя, но в другите случаи, честно, лично на мен, именно цели плодове са ми по-любими. И разбира се, ето тези две яйца, няма какво да кажа за яйцата, като цяло яйцата знаем, че са богати на протеин. В едно яйце има приблизително 6-7 грама протеин, ако е L. И в жълтъка на яйцето има изключително много микроелементи, които всъщност са изключително важни за функционирането на нашия организъм. Така че не се освобождавайте от жълтъка. Аз лично смятам, че това е пълна глупост. Дори да имате за изяждане по-малко калории, аз ви съветвам все пак да не изхвърляте жълтъка, защото наистина той е доста богат на витамини и микроелементи. И това ще бъде от първото хранене, хора. Хапваме го, изчакваме 1-2 часа и ще се прехвърлим директно към второ хранене. И така, хора, следващото хранене е изключително просто. Тук имаме просто 4 оризовки заедно с риба тон. Наистина все още не мога да си обясня причината, поради която Батман яде всички тези хранения по-отделно. Може би си мисли, че по този начин си забързва метаболизма, но науката е доказала, че това всъщност не е вярно твърдение и по-скоро е мит. Единствено хората, които се занимават професионално с бодибилдинг или с някакъв друг вид спорт, е добре да имат повече хранения през целия ден, защото по този начин ние активираме повече пъти мускулно-протеинов синтез, който всъщност ни помага да развиваме нашите мускули и да се възстановяваме много по-бързо. За всички други хора, които се занимават с обикновена работа и тренират от време на време фитнес или ходят да ритат вечерта, аз лично ви съветвам да си го направите просто да ви е удобно. Ако искате да ядете 2 пъти на ден, яжте 2 пъти на ден. Ако искате да ядете 3 пъти на ден, яжте по 3 пъти на ден. Но не започвайте да ядете по 6-7 пъти, при положение, че това по никакъв начин не може да бъде внедрено в вашият лайфстайл. Честно казано, рибата тон и сьомката са ми може би едни от любимите риби, защото просто се ядат доста по-лесно. Разбира се, харесвам филето, там където няма кости, защото просто като малък мразех да ям риба с кости. Наистина ми е доста досадно, когато ям някаква риба с кости, защото трябва да я ям половин час. А това мен лично много ме натоварва. Така ще предпочитам риба, която е на филе. В случая с тази риба тон е още по-лесно, защото просто си взимаш консервата, отваряш консервата и въобще не трябва да се занимаваш да готвиш на най-различни тигани, да ти се вмирисва къщата на риба и така нататък. Просто аз не съм най-големият любител на риби, но знам, че много от хората, които ни гледат, са такива. Всъщност рибата е изключително полезна за нашето здраве. Така че, хора, тук имаме доста добро междинно хранене, което аз лично бих ял с най-голямо удоволствие. Продуктите ми харесват много, но пак казвам, най-вероятно щях да ги изям на едно хранене с първото. Така че сега хапваме това хранене и преминаваме към хранене номер 3. И така, хора, започваме да готвим хранене номер 3. Хранене номер 3 ще ни трябва сладък картоф. Аз лично наистина доста обичам сладък картоф. Докато бях в Америка, се научих да го ям. Винаги вечерта си поръчвах сладък картоф заедно с говеждо месо стейк, medium rare, което беше наистина моето любимо хранене. Докато миех чини до 12 часа вечерта,
Много хора не знаят, обаче сладкият картоф е много по-калоричен, отколкото обикновеният картоф. Така че хората, които са на диета, нека да внимават с сладкият картоф. Ако, разбира се, сте любители на сладкият картоф, както аз. И за хората, които имат да качат килограми, ако трябва да избирате сладък картоф или обикновен картоф, аз ви препоръчвам просто да изберете сладкият картоф. По този начин ще запълните доста повече калории за вашия ден. От друга страна, ако не сте любител на сладкият картоф, това, което мога да ви посъветвам, е да слагате зехтин върху, да слагате повече зехтин върху вашият обикновен картоф. Това е също начин, по който може да увеличите вашата калоричност за деня. За хората, които са любители на сладкият картоф, но са на диета, им препоръчвам една много така интересна рецепта, а именно моркова. Разрязвате моркова, така както бихте нарязали един картоф, слагате отгоре сол и слагате тавата с тези морковчета, сложете малко повече сол, сложете цялото нещо в печката за няколко минути и ще ви се получат едни сладки картофчета, но калоричността ще е значително по-малка, отколкото на оригиналния сладък картоф. И нещо, което аз доскоро не знаех, разбира се, аз съм индианец, не казвам, че всеки от вас не го знае това нещо, но за всички хора, които са индианци като мен, може да си правите картофите, варени картофи в микроволновата печка. Отваряте микроволновата, слагате картофа ето така, от едната страна само. Затваряте микроволновата печка и след което натискате на примерно 2-3 минути. След като мина тези 2-3 минути, обръщате картофа от другата страна и по този начин имате варен картоф, без да ви се налага да греете вода на печката. И хора, само исках да ви кажа, ако сте заети в вашата професия или пък имате забързано ежедневие, отглеждате семейство, но все пак искате да влезнете в най-добрата форма на живота си, вече може да го направите, като ни се доверите. Може да отидете на нашия сайт strongandshredded.bg да разгледате трансформациите на много малка част от клиентите, които вече сме преобразили и които продължават с тяхната трансформация. Съвсем скоро ще качим нови снимки на всички тези трансформации на нашия сайт и отделно ще качим и други трансформации, които, разбира се, бихме искали да ви покажат, че работим наистина доста добре, постигаме резултати с 95% от хората, с които започваме да работим, другите 5% просто не спазват това, което сме им казали. Отидете на сайта, хора, запазете си час, в този предварителен разговор ще определим вашите цели, времето, за което ще ги изпълним, след което започваме работа с вас и ще се опитаме да ви вкараме във форма за максимално бързо време. Може би няма да е за лятото, но за след лятото или за другото лято вече ще бъдете във форма и ще се радвате на една много, много добра форма и ще се чувствате феноменално в кожата си. Пожелавам успех на всички и продължаваме с видеото. Хора, готови сме с третото хранене. Третото хранене ще бъде един сладък картоф, зеленчуци. Аз лично предпочитам да си взимам замразени зеленчуци, пакетирани зеленчуци, защото по този начин не се налага да губя излишно време в това да нарязвам самите зеленчуци, да ги варя, да ги задушавам или каквото и да е. Просто взимам пакета, изсипвам го вътре в чинията и вуаля! Имаме супер много микс от зеленчуци, които са разнообразни и включват в себе си различен състав на микроелементи. Другото нещо, което имаме, разбира се, в това хранене е пилешко филе. Пилешкото филе е изключително добра опция за всички хора, които са на диета и искат да използват тези калории от месо за различни продукти. Ако в случая бях добавил, да кажем,
свински врат, свинският врат е изключително мазен и калоричен. За сметка на това нямаше да мога да имам в диетата си нещо друго, което е по-богато на мазнини, да речем ядки, авокадо и други продукти, които да кажем имат по-голямо количество мазнини в тях, но пък вместо да си изразходваме всички тези мазнини и калории само за месото, може да имаме така повече разнообразни продукти в нашата диета. Това хранене отново на мен лично изключително много ми харесва, най-вероятно просто ще си сложа малко кетчуп, тъй като ще ми дойде малко сухичко, но като цяло мисля, че това хранене е наистина доста добро, има в себе си изключително много микроелементи, витамини, които да ми помогнат да се чувствам по-добре в моето ежедневие и цялото това нещо, както видяхте, се приготвя наистина доста бързо, 5-10 минути, не повече, така че наистина доста добър вариант, който може да си правите примерно за вашата работа. Така че това хранене е доста добър вариант за заетите хора, хората, които не искат да губят чак толкова време в кухнята, но за сметка на това искат да получат така едно добро стабилно хранене, което да включва в себе си полезни макро и микро елементи. Така че сега хапваме го това хранене, хора, и се прехвърляме към четвъртото хранене, което е също така доста странно, бих казал. Следващото хранене е наистина доста, доста странно дори и за мен. Виждаме в тази чиния оризовки заедно с мед и котич чиз. Явно Батман също не обича да си губи времето, както и аз в кухнята, и предпочита неща, които се приготвят изключително бързо. И като цяло мисля, че подобен тип хранения са доста полезни за хора, които имат забързано ежедневие. Така че взимайте бележки от Батман. Аз лично бих ухапвал това хранене. Може би няма да се сетя да го направя това хранене сам, но като цяло за един път става, смисъл за самото видео става, а пък ако на вас ви харесва това хранене, може да си го прилагате в вашата диета, тъй като наистина доста бързо лесно се приготвя. Продължаваме с хранене номер 4. Така, хора, последно хранене за днес, след тренировъчно хранене, не мога да си мечтая за по-хубаво след тренировъчно хранене, не знам за Батман, но аз тренирам доста и днес ми пръснаха главата на спарингите, които правехме, защото просто играх срещу изключително силен противник и да, това е неизбежно, но както и да е. Фокусът не е моята тренировка, фокусът е храната, която ще изям днес. Пред мен виждаме телешко месо заедно с ориз. Също така в това хранене виждаме отново зеленчуци, микс от зеленчуци. И не мога наистина да си представя по-добро хранене от това след моята тренировка. Имаме си достатъчно количество въглехидрат, също така имаме протеин, имаме мазнини от телешкото месо, тъй като в телешкото месо все пак има мазнини. Също така трябва да знаете за телешкото, хора, е, че в телешкото месо се съдържа най-много креатин от абсолютно всички меса. И, хора, както виждате, съм с тениска на Genesis. Ако искате да ни подкрепите в нашето развитие и ако искате да се снабдите с 10% намаление на абсолютно всеки един артикул, който се предлага в тяхният сайт, може да използвате кода STRONG10 за 10% отстъпка. Дрехите са супер яки, обещавам ви, че няма да съжалявате за парите, които сте инвестирали в тях, заставам си за думата. И това беше от това видео, хора, надявам се диетата The Batman да ви е харесала. Аз лично се насладих на днескашното меню, което изядох днес. По принцип нямам навика да си готвя точно такива храни, но ако някой ми каже до края на живота си се налага да бъдеш на този режим, няма да имам абсолютно нищо против. Коментирайте отдолу, хора, кои са следващите известни личности, които бихте искали да видите в тези серии. Това може да са спортисти, също така може да са филмови звезди, както виждате. Абсолютно всеки един човек, който ви направи впечатление с неговата диета или тренировки, може да го напишете в коментарите и ще го направя специално за вас. Това беше от мен, хора. Stay strong and stay shredded!